Следващия ви избор е много интересен, тъй като не само съчетава класика, но и модерното в себе си. Ризата е комбинация от каре в червено и черно. Панталона е класически сив с изчистена линия, която се комбинира с сивото каре на ризата. Тук имаме и още едно допълнение, което е тази красива жилетка с класическа плетка и с една много интересна емблема с мече. Последният акцент, който сте избрали в този сет, са тези чорапи, които завършват цялостната визия. Следващия сет, който сте избрали, е за истински млади джентълмени. Съчетава в себе си класика, но и един мек светлосин цвят, който мекотява цялостната визия и придава един прекрасен силует. Когато махнем сакото, остава само елека, да се чувства елегантно, но без да е прекалено облечено. В този сет имаме една по-непринудена, но официална визия, тъй като не е строго елегантен и може да бъде носен дори в ежедневието. Има този червен нюанс в карето, който прекрасно се комбинира с една червена папионка или червени тиранти, дори и червен колан също би свършил работа. Следващия сет, който вие харесахте и класирахте в топ 10, е тази по-непринудена и свободна визия за момчета. Като ризата би могла да се използва и след първия учебен ден, тъй като някои училища искат по-изчистена визия за някои от мероприятията, които имат в училище през учебната година. Завършваме с тази жилетка, която е удобна, с цип, за да може на децата да е по-лесно да я обличат и събличат.